Здравейте, хора! Днес мисля да вляза при един мой приятел, който играе същата игра Survival for Brainrot. И ето, това е моя бейс. И да го видим къде е неговия бейс всъщност. Много ми е интересно. И това не е неговия бейс. Съжалявам, но не мога да го намеря. Я да видя... Не знам той дали наистина се казва така, но аз мисля да за рядък Brainrot. Както виждате, не съм най-добрия на тази игра. Чакаме лавата. Между другото, забравих да ви кажа, играта се казва Survival for Brainrot, ако не сте я чували. Новата игра на Кейлъс, ютубъра. Между другото, тя вече стана доста популярна, аз я играя отдавна. И както виждате, съм развитичък. Си друг мой приятел, Виктор се казва. Мога да ви покажа той как се казва точно чака. Защото някога много ме дразни. И искам да ви покажа, ако можете да го търсите. И да ви приеме приятелството за този. И ето така просто той се казва. И да се блокира на неща, но все пак ще видите и без да исках, както видяхте за самата игра. Взимам чили. Това не е много, нали, рядък Brainrot, но все пак ще го взема. Да си имам. Защото все пак трябва да имам от всичко по едно. Поне, ама имам повече от едно, така че само моят приятел да не ме удари, защото ако ме удари, аз ще го ударя, ще го пречукам. Сега, понеже той се опита да вземе Brainrot, ще му го дам. Заповядай. Аз ти го давам. Мога да му дам и тя. Ела долу. Ето и това. Вземай. Вземи. И това. Ще му дам. Защото все пак на мен не ми трябва пингвинче. Да, така.